Добре, вземи зарядното. Вземи зарядното и вземи това златното, дето отразява светлина. Ето, настъпи го. На първа линия са моите красиви изкуствени рози. Много, много малък чайник. Този облак. В рамка има балон. Портрет. Всичките тези красиви неща съм ги намирала, събирала и съм ги прибрала, така че да са ми пред очите винаги да им се радвам. Обаче освен тях има още толкова много, които са навънка. Тази история започна с край, с връщане. Връщахме се от морето и спряхме на Лозенец да заредим бензин. Тогава дочувам един глас откъм шосето и този глас пее прекрасно. Серго ми вика, не, това бе едно дете, върви и пее. Я да видим тая работа и тръгвам по детето да го стигна. Не можах да тръгна тогава по детето. Обаче, като влязах в колата си, казах, когато мога, аз това дете ще ида и ще го намеря и ще го запиша как пее. Красотата е в бетона и в цветята и в облаците. Красотата е нещо, което изпускаш на автобусната спирка и тичаш след него, обаче шофьора никога не те изчаква. Той си заминава и ти си казваш, защо съм по-бавен от градския транспорт? Красотата е като вятър. Ту го има, ту го няма. Ту е силен и ти роши косата, ту искаш да духа, а пък е жега и листата не помръдват. Ей така. В Естония е малко по-хладно като цяло и затова хора така леко са по-хладни, може би не толкова емоционални. За мен красота е нещо, което те кара да чувстваш щастлив. Няма значение какво е това, това може да бъде сладолед, това може да бъде черен хляб, това може да бъде прекрасна жена, или картина, или музика, или няма значение какво това, дърво, всичко, което предизвика в тебе положителна емоция. Това е. Ива е абсолютно откачалка. Тя е истински актьор. Ей, Сана, та моята героиня Ива. Така не се ходи на работа. Че само се чуди какъв повод да си измисли, за да не ходи на работа. А, връбченце. Връбченце? Няма да ходи на работа. Ме това е знак. Какво правиш тук, бе? Имаш цялото небе да летиш на воля ти се забута тук. Боже, как се блъска. А, връбченце. Връбченце? Няма да ходи на работа. А, плаши се. И Маричето каза, ние трябва да се върнем и да намерим това момче. Всичко върви по план. Вече се скарах с Евгений. Сори, аз дали е за 2 или е за 10 дни съм с куфара. Аз съм много известна актриса, звезда и участвам в филма. Ето го Евгений, това е моят оператор и звукар.
Явно. Лук се бе да го опишеш. Да го заснем преди да го развалим, защото е съвършено. Вие къде ти привидя от трето легло тук? Мария? Да. Защо си се обляква така? Защото е адски красиво и изискано. Ще ходим да снимаме момчето, което пееше, защото трябва да го намериме. Uh-huh. Защото още не сме го намерили. Това е главният герой ли? Да. Пътуваме към Царево в момента. Където ще отидем на бензиностанцията и ще разпитаме за момчето, което не познаваме, което също не ни познава нас. Значи не можаха много да ни съдействат на бензиностанцията. Първо са много работни и не можаха да отделят 5 минути да си поговорят с нас. Но ние знаем от предния път и точно този човек, който сега ни отказа, че това семейство идва тук и си пълнят туби с бензин, които ги носят нагоре на хълма, където живеят. И ни посочи откъде е пътеката, така че сега отиваме направо нататъка. И това е. И къде е пътеката? Пътеката е ето там, в ляво. Много хубаво пе. Момченце, да. Той и той баща му сега беше тука. Ама той живее другата маха. Гошко се казва. Да. Дали ще се съгласи да дойде с нас на бедлик? Той искаше... Това ще има много красиви камъни да дойде. Да. От тази маха, ле? Не, си не мора. Преграцията на Паламуда. Не! Ивана! Ивана, аз съм Ива! Ива! Знаеш къде е? Да. Шериз. Анджер Манджер Мустафа! Анджер Манджер Мустафа! Озава ти се! Ето, здрасти! Здрасти, много ми е приятно да се запознаем. Аз съм Мария. Георги. Това е Ива. Аз съм Ива, здрасти. Георги. Аз съм Глеб, приятно. Да, търсиме те, чакаме те. Няма да се спрещаеш каква е историята. И така, ти си звезда в момента. Ще пееш ли за нас? Да, ще пее. Йей! Значи това е Георги, който живее тук. Царево и пее прекрасно. И най-накрая ние го имаме Георги пред нас. Това е целият той. И той се съгласи да пее за нас, да дойде с нас и да изпълни някакви песни. Аз също не знам какви песни пееш, между другото. Само народни. Само народни? Само народни. Да. Браво, страхотно. А ти на колко си години? 13. Набори сме. Да. Добре, коя ти е любимата песен? Имаш ли любима? Да. Коя? Калиман, Калинка, Сляка, Рукина. Разпаш. Не ще те пари. Не ще да съм. Така че продължавай да пееш. А утре ще дойдем и ще отидем и ще се разберем. Айде да се разберем тогава. Да, в колко? Как сте? Много съм уморена и духа ужасен вятър. Не знам как ще се справя. Ще е още един по-малък ветробран, защото навънка духа зловещия вятър. Какво отиваме? Да вземем Ива. Благодаря ви много. Вода няма ми, ток няма ми. Сами си го правим, никой не е виновен. Направо не знам, не знам. Голям мизерен живот. Опа! Най-накрая. Айде, аз. Ето ни. Всичките.
нанасетне ден кумари па Mandumari, oh.